назначава, става въпрос за избор, да назначава изпълняващ функциите главен прокурор, бил решен от компетентния Напълно автономна печка Термотоп Ево. Отключена, може да се стартира с дисплей, дистанционно. Решението на прокурорска колегия от 16 юни 2023 година за определене на господин Тарасов като изпълняващ функциите главен прокурор. Ауспуха е изведен навън, за да не дишам изгорели газове. В момента, в който почне да подава гориво към горивната камера, ще ви покажа, че нямаме никакъв дим и имаме перфектно изгаряне на гориво-въздушната смес. Което известно е на всички ни, решение в състав на Върховния административен съд приема, че министър на правосъдието Вече е запалила. Чува се и се вижда, че няма дим. Така, слагам ауспуха, за да не дишам изгорелите газове. Ето го изнесене навън. Вижда се, че нямаме никакъв дим, както казах. Така, закачена е към диагностиката. Ето това са спецификациите. Това са работните часове. Нямаме грешки. Ето тук сме бързали. Печката работи тихо. Почистена е. Може да се каже, че кажи не нова. Визуалното състояние също е добро. Какво значение има това за конкретния случай? Основният корен въпрос, в който министър на правосъдието е сезирал Върховния административен съд в това обсъждане е бил това дали прокурорска колегия е компетентна да определи изпълняващ функциите главен прокурор. Вече сме на full load. Че от него компетентен. Това е максимална мощност. Това е въпросът по същество. Нямаме грешки. Защото е приел, че отговорната страна на министъра е недопустима. От тук напред всички съждения, които е развил в Върховния административен съд, са неотносими към този факт. Водата започва да има пара. Температурата се е повишила с около 20 градуса, откакто сме стартирали. Даже и повече от 20 градуса. В момента е на 55 градуса. На 85-6 градуса ще изключи сама. Както казвам, как сме стартирали. Казах пак ауспуха, за да се види, че имаме перфектно изгаряне на гориво-въздушната смес. Грешката е дала заради комуникацията с компютъра.
в свое становище, свой извод от обществото на правния спор. Това по мое виждане представлява пълно правно нарушение, То се вижда. В заключение, от това определение не се съдържа произнасяне по общество по въпроса, кой е компетентният орган, който да изпълнява. Да видите. След това определение по жалба на министъра на правосъдието е постановено от този съдебен акт, е постановено определение 9485 от 17 октомври 23 година, по административно дело 81 от 25 година на печение на Върховния административен съд, който възприемайки съображението на решение състав на Върховния административен съд, развивайки включително и следните за това, кой е компетентният орган да определя изпълняващ функцията на главен прокурор, е оставил в сила определението на решение състав. Вече е 73 градуса. Поради съображението, които изложих за предмета на съдебното производство в случаите, когато съдът приеме за недопустимо сезирането пред себе си, се съзнася закона мяра и за решение състав. Решение състав на Върховния съд е бил сезиран с използване на извода на решение състав, че той е недопустимо сезиран, поради това с акта на решение състав Разходва около 3 ампера. Значи в съда има около 7-8 литра вода. Вече е 80%, 81%. Така, намаля подаването на гориво и кислород. Така ще е до 85%. Виждате си данните. Горивото беше на 4,3 Hz, в момента е на 2,6. Вентилаторът също опадат стойностите. Падна на 50%. И това допустимо сезиране. Стартира по V-бъс на втори пин на тази букса. Това е за релето, вътре да стартирате вентилатора. Синия кабел е за горивната помпа. Ето, изключи сама на 84 градуса. Не си спомням какъв беше материала, сигнал или искане за твърдение за извършено престъпление. Изключваме. Защото ако оставя така включена, в момента в който охлади, пак ще запали. Но това, Това е.